Да видим Весела какво е направила. Кръстила съм колекцията цветя. Така, първо, мен това ми прилича на лавандово поле. Моята асоциация е с цветя. Ти си сплела този пейот и отгоре си пришила камъчета. Аз съм ги правила за моята ръка. Разбира се, че така. Защото много тънка, не на всеки ще малко даже свободно. Да. Супер. Това не знам дали ми е развинто на въображението. Напомня ми на лилиумите, на изобщо на лилия, на нещо подобно. Има ни цветя, от които висят едни такива дълги. Да, но страхотно се е получило. Аз мисля, че е много хубава идея. Аз опитвах с други с различен размер, но не се получаваше много. Добре. Това е пейот, който си го правила с различни размери. Да. И само с японски маниста става, защото са еднакви. Ако се пробват други, защото съм пробвала с други маниста, много се изкривяват. Пробвах чешки с китайски. Китайски няма да коментирам изобщо. Но с тези японските става най-добре. Съжалявам, че не се участвала с това в конкурса. Не беше готова. Добре. Но тези обици недостатък има, че са доста тежки. Много добре. Изглежда такива древни. Са заедно. Вижда с меморител, нали така? Да. Супер. Да. Аз седев съм използвала, но това общо между, нали, тук са перлички, седев. Да, биха могли да се носите заедно. Добре. Чудесно. Интересен мотив. Аз харесвам такова съчетание на топло и студено. Среброто с тези Да, някога се получава. топли кафяви хранени стъкла. Тук е различното, което сме правили, тази купчета с пейот. Добре. Стана, че да. Само, че тук не го обгорих, просто забравих. Да. Ето, тази край. Приятно, закачливо. Браво! Весело, страхотно. Много хубави идеи ми показват днес и не за първи път. И много ще се радвам да те виждам и за бъдеще в различни уроци, които правим. Успех ти пожелавам в който и вариант за изява да си избереш.